Сакате ли, баба, да ви кажа 2-3 игрички? Да си играме, да не биде забавно денеска. Ако и? Да. Айде. Сега сите на баба на раците, надобразейте се нагоре и ки играме. Айде, Давид, чити, фати, сине. Да видам коя ракичка не е фанала горе. Така, сите, айде. Циу, циу, Тодоре, да пораснеш по-горе. Циу! Айде па! Айде. С маленьките ръченца, убаво да се фатат сите едно. Айде, Давид. Тодоре, да пораснеш по-горе. Уште, сакате ли пак да ги? Да. Ай, аз ки видам най-отгоре сега, с другата рака. Айде. Гледай. Аз ки видя най-горе. Ти си най-горе. Айде. Циу, Циу, Тодоре, да пораснеш по-горе. Кой го мразе веке да игра? Па сакате? Айде, Да. айде още днес. Айде. Ле. Ръченцата маленки и убави.